Espero estar no Black Knight account. Com a Yakande. O Black Knight, tá muito chocado. Oh, não, deu-te um tema, como é que chama? De tu nesse que igrahte se rápido, da. Aí de igrar no crete. Já chegou a cactus. Dai treci. Сега 2 часа да изфарме 800 V-Bucks за спел стринга. Заслужава ли ти, защото не трябва толкова 50 V-Bucks? А кой скин? Спел слингър, кирката за 80. Има и по-яки от нея. Има и по-яки от нея, не е як. Аз бих си купил Мейки Трейн. Да, реди. Не, но мога да. Както искаш. Да, реди. Да, реди. Ами то че си лидера, ама я и че за арена съм. Отивам да се изпикая. Стампа, че фулнал ли сме, последвал ли сме в TikTok? Сега имам стрим. Не бе, в YouTube. Я ми гледай стрим. Може ми кажеш как може се пускат само с PlayStation телевизия? Не да си снимаш, да ползваш да снимаш телефона телевизия. Да, т.е. да ти правиш едно видео на да си снимаш екрана на PlayStation. Да, автоматично. Ами то не автоматично, то е с едно клипче, аз го гледах в Ютуб. Виж ме кирка за пена. Купи ли го, бе? Та пак. Да. Много ма кирки. Нали кажа, че не ти стият 50 V-Bucks, мършо? Да, да. Мене много ма кирки. Викаш аз влязам. Не, не там, не там. Поне риски. Може да ми кажеш как взимам и падам на риски? Няма да. Не, че няма да ти кажа, просто не ми се занимава, защото имам много настройки, много кабели, много глупости. Може ли да ми пратиш клипа тогава? Не го помня. Гледал съм го много отдавна и не мога да го намеря сега, ако почна. Ама ти нещо написа ли какво? И ми написах в Auto Stream и YouTube on PS4.
И да напишеш и Twitch, то е същото, само че регистрацията е по-различна. Абе, тази Twitch е много яка. Е, Мика ти харесва, честито. Гледай ми стрима! Не знам как. Напиши пената иска стрим с на английски, както го чуваш, и ще ти излезе ще ми излезе един стар стрим. И тогава цъкни просто на стрима. И цъкни на канала и цъкни камбанката да си вип. Хенчман с миниган. До мен човек, стамба минус 120 и го снайпнах, дефолт е. Когато презаредя, аз мисля, че и хенчмен и зато и не бързам. Еви Орен, Еви Орен, не Еви Осере. Ти 3420 точки, бе. Виж кирката, пена. Мхм, някой ми гледа стрима, баси. Ти видя ли как са, как е кръстен? Пената не мисля нищо. Не! Стрима ми как е кръстен. А, не, не видя. Чакай. Ти е по-ростен. Абе, пена, виж кирката. Яка е добре, хайди. Има и втори стейдж. Една стрибуда, докато бия хората, докато там не видя. Мен само има вакцин, така ли да разбирам? Хм? Мене само има на стрима цели. Що? И пита, викам с приходиката, вие? Извинявай. Брат, клипче от 2 дни имам 500 и няколко гледания. Тя се сменя ли? Ще дам бук на един пей раз.
Раз я угодно, как френд. Сега я ще игра с нулевите зони. След тъй тая игра ставам да спирам стрим, по-скоро ако момчу дойде, защото не му стиска. И тъй. След тая игра ще спра стрима и ще игра с момчу едно в едно боксайт. Стали да дойдеш с мен, примерно аз съм първи тим и да отим гейм чанъл, а пък такова, пък момчу да сиди парти чанъл. Да ми кажеш някакви насоки, да я знам. М? Не знам. То чай, то ти не може да дойде геймчана. Да, мам, ти не е добър. Ако съм твой, ти не си мога да дойда геймчана. Ако си първи, ти може просто да та кикна и да дойдеш геймчана, да говориш, да ми наставаш съвети. Брат, момчу, ма би 6 на 4 и накрая се прене хипер хайп на тия, пък като го бих вече два пъти. Пък тогава дали не се бях сред очил, брат, то просто не мисваше. Стамба... Е, след малко идвам. Не дей, стой малко. Отваряме топ след чести от тим. Таман, SMG. Ако не има двама, ще стане един. Нула. Два. Брат, ти си на лейзи? Къде си бе? На ритъл. Ти марк на ритъл. Стамба. Седвам. Ще ми даваш насоки. Я им кажи как да си включа като твоя има си. Ами, ако искаш цялото сензитивити да е на макс и скопнато ти сензитивити да е на макс. Не, то това няма значение, то ти почи, са мърдаш и почи. О, почти двама ми слизат. Честно да ти кажа, не се съмнявам. Ама ранята няма да та, няма да преувеличавам, идвам. Не вече да виждам на мапа, което е добре. Аре, момчели, нали си най-голямото про? Аре, приеми ми френд реквеста, бе. Да, да, мама, да, вижда, само на един я сте потима. Мислех, че ще. Ай, ага да отвориш тъпя чест, че да та лейзер на друга твоя. Кликни пена, че ги кемпя. Ти вече ма чуха. Аз съм кликна, може съм. То пак не видя че е. Нок, единия нок. Браво. Айде, слизай. Виж ми помпата. И убих с нея трима, смятай. Четирима, а не, трима. Аз може да взема ето и нещо отгоре. Нямам кожа, знаеш? Ма вече имам син помпа. Е, ти взе помпа ли няма? Я му е, змески. Ей ми. Дай пига, бе. Зерни. Дай ми синя помпа, обаче. Кучетата да яли тебе. Дай. Та кирка колко стайла има? Два. Меня и огнена. Аз пак тръгвам да идвам.
Може ли патрони за SMG, что тем плоче за помпа? А куй скажешь за помпа твой са? За помпа колко ма? Да я им плочу от тебе. Колко ма? Ти кажи колко маш. А сам 4. А сам со 101. А за SMG мам 5 пот. А сам с 50. Да, ти ли си избираш тая убитей? Абе, не е толкова сложа. Не, никак лоша, но е яка. А дай ми пейте една особенито от рите. Де малко патрон за SMG-та, бе, брат. Не, днеска имах 360, дуба. Да. Вече за 2 часа добре си фармил. А за два дни сфармих позият плеймейкера. А не бях 24-7. Кой толкова? Позият плеймейкер. А как ти го сфармил, като си нямаш тези ора от това? От на Хрис акаунта, когато бях. Ала не са толкова, толкова, няма как ти. Футболистката с оно и кокче. Или му я купи? Да. Мислиш, че фармингът пълен идиот. Към те аж. Два дена ли е имал? Не, нямаше 2 дена. Просто фармих вигбак, се да купя нещо. Не знам защо не си я гифнах. Той як е. Ти нямаше ли го? Нямам футболи. Не ми кажа, че сте го запълнили долу. Добре, имало е някой долу. Обаче не го е запълнил. Чай, я хапна малко. Да ти чом. Може да ми кажеш как да се пусна аутостринта? Отиваш на настройки, петото и първото. Петото, първото. Как се пуска тя? Еми сега шум, не е готово. Ама как, с кой бутон трябва го направя? А я спами няколко пъти това за бягане и вижда лице е пуснало. Ама ти на къстъм настройки ли си? Да. Снайпнаха ме. На къстъм съм. Идва и стан, ба. Там, ама... Виж го, бе! Може да си спи бикшилда от тебе. Курвар. Сега ще видиш как ще то тряска моят тиммейт. Флекс дики. Чай, че ме дисконект на джойстика. Ама, ако взяли бе то, ползи не мисля. Тряска ма с друг път, той не мисля. Те не мисват, бе, брат! Те не взяли ги? Не, брат. Аз съм сляба риба. Колко му не ми мисват, че знаете, брат? Ааа, боли ме ръката. Thank you.
Ready? Восьми, но странно ты играя на твой тест настройки. Стэмбо, послушаем, где прочли. Настройки ты. Вей 400 съм, като ми взе точки. Миналата игра сме плюс 10 точки, I'm the one the fuck. Някой да падне преди мене на него. Не знам. Има двама. Нямам оръжие. Джизан, Клер, мол, би престанята. Къде е тот тъп чест? Не, искам с точките, матка. Опа, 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 джебейтвам тук е. Съм опасен е. А, опасен, опасен, ще ме опасня тези. Уф, как пръднах. Една, ти сега не стримваш ли? Мисля, че спрях стрим, ама не съм сигурен. Не, спрял съм го. Не, не съм го спрял, такова не съм...